Здравейте хора и добре дошли в това малко по-различно видео. Намираме се този път сред природата на чист въздух на моята вила, намираща се близо до язовир Искър, където е много готино, много красиво. И днес общо взето това видео ще е за това как си косия ливадата. Сега преди 5 години направих подобно видео и направих ревю на косачката, която тогава си бях купил. Това ето тази, която аз взех за крупната сума от около 140 лева. И тогава направих едно доста положително ревю на тази косачка. Бях доволен от нея при първото ѝ ползване. Тя тотално вършеше работа, беше достатъчно мощна, за да окоси ливадата. Но сега, всъщност 5 години по-късно, аз мога да ви кажа моето мнение за нея след известна употреба. Всъщност аз съм я ползвал всичко на всичко поведнъж в годината. Защото веднъж в годината се качвам да окося. Не съм я ползвал повече. И от тези 5 години, мисля, че на третата година косачката дефектира, даде дефект, запуши и се карбуратора. Значи на третото ползване реално. И не можах да си докоса до край ливадата. Вследствие на което аз я водих на ремонт за следващата година, платих и ни 60 лева отгоре за почистване на карбуратор, като на четвъртата година отново работи и на петата година отново се предсака. Така че всъщност не съм много удовлетворен от изживяването си с тази косачка. Всъщност се оказа доста проблемна и тотално според мен не си заслужава. Това, което днес съм ви приготвил, е нещо, което чаках от много време да се появи на пазара на приемлива цена. И това е електрическа, обаче акумулаторна косачка. Тъй като всъщност двора ми не е малък, то е около 1 декар. И не си се представях с електрически тример, който трябва да се мотая с някакъв кабел нагоре-надолу. Така че сега се появи тази косачка на Parkside. Тя струва само 99 лева. Т.е. реално е по-ефтина от бензиновата косачка. Плюс, че не се налага да купувате бензин, който трябва за косачката. Не, че кой знае колко, не ни. Но все пак не се налага да купувате масло, тъй като тази косачка е двутактова и при нея се добавя бензин и масло и се смесва двете в точно съотношение. Така че сега това, което ще направим, ще бъде анбоксинг на тази електрическа косачка и ще видим дали ще съм доволен от нея, поне от първото косене. Сега първото нещо, което може би ни прави впечатление е, че пакета е много по-малък. Това нещо цялото е изключително леко, което разбира се е предимство. И време е да видим какво е съдържанието. Да извадиме нещата, които са вътре. Мисля, че напипвам дръжката. Да, ето това. Това е общо ето всичко. Това е всичко. Да, имаме книжката с инструкции, която всъщност ще ни трябва, за да го сглобиме. Имаме този предпазващ диск, който е пластмасов. Това е зарядното за батерията. Това е дръжка с резервна корда. Това е самата косачка. Тя има, както виждате, местеща се глава. Ето тук се намира батерията. Сглобяването изглежда доста лесно. Поставяме предпазителя ето така. И после имаме 4 винчета, които трябва да завинтим тук, тук и тук. Впрочем, използвам отвърката от старата си косачка, която дойде в комплект, поне това трябва да им се признае. Докато тук няма инструмент, който да идва с косачката, така че всъщност щях да съм леко притеснен как да си завинта винчетата, ако нямах този инструмент, защото не си взех. Общо взето сме готови с основната част от инсталацията. Остана ни да инсталираме дръжката. Тя трябва да дойде ето тук, както виждате. Развиваме това. Завинтваме. И общо дето сме готови с инсталацията на косачката, хора. Ами, ето е нашата косачка напълно сглобена. Тя има няколко възможни позиции. От ето този винт, като го развинтите, може да удължите или да скъсите дължината ѝ. Тук можем да въртиме позицията на главата странично чрез ето този бутон. Може да регулираме и ъгълът на главата чрез ето този бутон.
Така. И може да нагласяме ъгълът на дръжката с това лошче, като го развиеме и нагласяме както ни е удобно. Общо взето, няколко са нещата, които ме притесняват в сравнение с старата косачка. Първо и най-вече дали батерията ще стигне, за да окоса целия двор. Така че първо ще започна с съществените места, като пътеки и така нататък. Защото един от недостатъците на тази косачка е, че идва само с една батерия в комплекта. Продаваше се и втора, но тя идваше за цена от 50 лева, което е половината от цената на косачката. Така че имаме една батерия и ще видим дали ще ми стигне. Това е едното ми притеснение. Другото е, че кордата е малко по-тъничка в сравнение с тази на бензиновата косачка. По-лека е и не знам дали ще коси толкова добре. Това предстои да разберем сега. Хубавото е, че имаме резервна корда. И другото хубаво е, че косачката е изключително лека. В сравнение с тежката бензинова косачка, тя е изключително удобна. И нека започнем! Хора, за съжаление, основните ми опасения за тази косачка се изпълниха. Не беше достатъчно мощна като цяло за тази дебела трева и ми беше трудно да я коса. Изискаше доста повтаряния на едно и също място. Вярно, че тя е лека и удобна за разлика от бензиновата, но това се компенсира от факта, че трябва да правите повече повторения, просто защото силата и дебелината на кордата не са достатъчни, за да отсече тревата от един път, както правеше бензиновата косачка. Бензиновата косачка дори успяваше да укуси тънки храсти, а тук малко по-дебелите треви се оказваха сериозно предизвикателство за тази това тримерче. Другият проблем е, че батерията свърши относително бързо. Виждате, успях да окуся само това малко разстояние от стълбището до ето там. Дори успях да си довърша пътеката, просеката за изхода от двора, което ми беше нещо като минимум задачата, която трябваше да свърша. Така че, да, препоръката ми е, ако ви трябва за нещо дребно да си косите в дворчето, малко така гълчетото и оной, тази косачка е подходяща. Но ако имате някакво сериозно косене, сериозно като площ, сериозно като трева, дебела и така нататък, буреняци и оной, това не е определено не е подходящо за целта. Сега това, което ще направя, ще се опитам да си запаля бензиновата косачка, да видим дали ще я запали и да си довърша евентуално поне пътеката с нея. Бензиновата косачка запали, но както виждате, в крайна сметка тя не работеше като хората. При подаване на газ губеше мощност и гаснеше, тъй че в крайна сметка това, което направих, е, че успях да окуся основните части на двора си с три презареждания на батерията на електрическата косачка. В крайна сметка, за да съм напълно честен към този продукт, трябва да кажа, че косачката се справяше с тревата, дори по-дебелата стига да загребвате достатъчно малко снопове от тревата. Не като с бензиновата косачка, където поради по-голямата мощност можете да косите по-надебело. Тук трябва по-малко да загребвате тревата, което всъщност води до повече повторения и по-бавно косене, но не е невъзможно. Както казах, с 3 батерии в крайна сметка се справих. Ако искам до година да ползвам същата косачка, най-вероятно ще си купя още една допълнителна батерия, за да не се налага да чакам много при презарежданията. Ами това беше от мен, хора, за днес. Надявам се видеото да ви е харесало и да е било полезно за вас. Ако е така, знаете, както винаги, ударете един палец нагоре и ще се видим скоро в следващото видео. Чао, хора!